вие се намерите в канала на Лилия и както виждате, аз съм Лилия, това е Амани. И преди да започваме, надявам се, че сте абонирали, да оставите по един лайк и нека да започваме. И както виждате, вече не съм напълно в играта, защото веднага когато влезна, предполагам, ще започна винаги да се качва и от 1 до 100. Тоест, може и повече от 100. Ами, влизай. Окей. Хора, влезнахме от 1 до 100 години. Нека да видим дали беше така, защото ако влезна повече. Да. Не. Всяка една секунда се прави. Ми е рождения ден. Не е всяка една. Почти всяка една секунда ми е рождения ден. Къде е Амели? Тук. Ами? Къде? Хора, Амели е 245. Амели е гледала, олеле, сега сме 14. Амели е играла до преди тази игра и тя е 245. Полагам. Аз дори не знам кога е играла тази игра, но вече съм 19. Не. Защо не мога да си... Ето. Ето ме. Вече съм на 25. Не. Хора, когато ходя, се ставам малко по-голяма. Вече съм на 32. 33. Къде е Амели? Амели? Амели! Хора, това е Амели тук. I got my kitty right now. Да, ти имаш киди, това е кот. I got my kitty. My kitty. Оле, вече съм баба. На 46. Амели, къде? Ти си скелет. Хора! Амели е станала скелет. Нямам думи. Нека да си купим моите. Няма. Предполагам. Но да. Както виждате, горе пише буквално, че съм на 58. Олеле, скоро съм на 60. 60 години. Има дукага. Ви тук има дукага. Watch out. Wow. I don't want dukага too. О? I don't want dukага. О, там има и друго. Там има нещо друго. Дали има га? Ареа. О, вече съм на 70. Ей, защо аз мога? Ти тази цикята е. Леле. Хора, аз трябва да бъда скелет, за да дойда. Чао, ще се върна, когато съм скелет. И в теб. Ай, чака, ти иди човек след мен. Тук има ли? Тук е кята. Аз може да съм баба, но обичам да скачам на трамполин. Това е най-хубавото нещо на света. Ай, Давида, ай, малко ти Да, ай, коти по-малко я. Ай, ката. Да, ще си скелет. Ама ти беше тук на голям. Ако ай моят. О, Лора, може да? Ей. Не, аз не може. Така, но сме на 99. Чакай ми, 99. 100! Хора, вече сме на официално на 100. 101. Даже. Ето. Ами, виждаме на 101. 106 вече. Аз вече съм почти скелет. Да, тя може мина от голд. Мама, кай голд, ама тук има други игри. Леле, аз не съм много добра в скачането, тъй като съм бабичка. Аз не съм много добра в скачането на 110 сам. О, леле, аз не мога да скачам повече. Аз може да чакам. Леле. Окей, не. На 116 сме, искам пак да опитам.
Iya. Тук има толкова много неща, да, ами. Да. Ами чакай, идвам при тебе. Ама ли майче натисна това. Оу. Jet. Oh, yeah, Nita Chita Jet. А, Iya, tuka. Ina Chita the wrong one. Iya, Titi the wrong one. Here, yeah. Cha Jet. And значи бум. Амели ни води. Не. Амели ни води. Ами по-бързо. I bring Yomi. Rah. Амели е станал зомби. Не, Амели е зомби. Аз не мога да го направя. Моля някой да ми помогне. Качвам си навън. Я не мога да тебе. Ти тата на кясте. Ти тата на Рони. А ти може. Хора, почти го успяхме. Окей, хора, успяхме. Ей. Окей, нека да опитаме нещо друго. Тук духа галия. Да, нека пак да опитаме това с качането. Да. Вече сме обаче на 170. А те Йоми, ай, вече може тук. почти. Ай, Йоми. Ей, вече можем много по-надалеч. А, не. Аз не може тук. Где? Не успях. Аз съм много бабичка. Аз не може че. Аз не па. Окей, ами да опитаме последното, което е тук. Да. С някаква вълна. Значи тук трябва да бъдем бързи, да спасиме. Защо не може да се отвори тази дупка? Ами, А ти да получи. значи трябва да бъдем бързи. Ето. Ви, ама футите. И ви. Това е невъзможно. И ама като можиме. Ви. Така. Какво? Ви, като семене. Да, защото тук не може, ами. Прави го само тук. Ами, само тук. Тук го прави само. Ела, на 200 съм. Ей! Аз сега ли ще изглеждам като съм на 200? Леле. И ви. Аз може. Не ми се вижда как съм. 200. I can hear one book down. Yeah, when it did you down, I can my knife. Da. Сега е medium. Не. Окей. Бягаме. Уй! Ей! Ами аз го успях. А ти да чака мене. Не пая. Няма нещо. Я не довека дуга. Тук има дуга. Има само 3. Ай, я чакай, аз може ли да отида вече там? And gold. Едно. Ай, мъжето! Я gold, дай мъжето тук. Хора, пак съм на 12. А ти gold, дай мъжето. Виж. Защо съм пак на 12 въпроса? Я си въкай gold. Оу. Ти дади си gold, ти дади си gold. Къде е, ами? Ай, тук е. Къде? Чакай хората да те видят. Ето. И бук. Ай, не пане долу. Хора, аз съм пак на 42. И викни. Кака ета. Първо, ти дади си gold. Дади си gold. Ай, Чакай. Ето. Сега вече съм по-млада. А ти Да се надяваме, че си останеме. Okay, I'm coming. I'm coming. Това не всеки го. Сега вече съм по-стара. Yeah. На 70 съм. Вече порасваме много по-бързо, а? А Голди, ай, може вече ги батука. Браво ти, Голд. Най, може си тука. Ами, Ти
Ти го, не, ти може мина, мен. Hmm? Oh, ти не работа. Yeah, help me. You can help. Я се мога. Okay, wag ka tuka. Yes, gotcha Merida. Achoo. Gotcha Merida. Let's just make back the store. No. Let's just make back the store. Ами просто не ти снимава. Вага дуга тия. Тук има дуга. Да, тук имам тази с вълните. Готова. Той не е така. Когато натискам. Няма значение. Окей, ами ела тук при вълните. Да ти тут един път. Ай, вижда теб. Ами, Ай, ела вижда тук. теб. Ела тук. Okay, как Нина now? О, хора, чакайте. Хора, надявам се, че ви е харесало това видео. Ако ви е харесало, да се абонирате, да ставите по един лайк. А от нас е чао! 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 Чао!